Здравейте, драги зрители, аз съм Фейсправката и днеска ще цъкаме Майнкрафт. Обаче имаме едно правило. Нямам право да докосвам зелено. А целта ни е да намерим един диамант. Да намерим или да го изкопаем. Се тая. Но преди да започнем това, искам да ви кажа, че ако искате още такива видеа, може да се абонирате за канала, да лайкнете това видео и да напишете по едно коментарче. И така, нека започваме. Доколкото виждам, се спамвам на жълто блокче и съм заобиколен от зелено. Затова целта ми да направя ето така. Хоп, готово. Ще използвам дърта като материал за предвижване. Не съм за сега чак толкова добър на Майнкрафт да правя някакви клъчове, така че ще трябва да събера мега много дърт, за да мога да се строя преспокойно. Така. Добре, имаме 12 дърво, правим един крафтинг и го поставяме ето тук. И ще се направим малко пръчки. 4 пръчки. И може да се направим една лопата за по-бързо копаене, както и парадва. Така. С дървената лопата чупим една идея малко по-бързичко от с ръка. Дали го докосна? Добре. Така. Жам да съм. Така. Си. Ето това може да го взема. Нека продължим. Да имаме предостатъчно, защото ще ни трябва. Като цяло в момента не съм играл Майнкрафт от към една година. Така. Тук трябва да внимавам, защото започва да позеленява. Така, внимателно и сега. Оп, ето така. Трябва ни и още манинко дърво. Но как да го вземем? Ето така. И забравя да кажа. Ако докосна зелено, видеото приключва. Ако не успея на един път да намеря диаманти, ще продължим в друг епизод. Така, да сме внимателни. Добре. Сега правим път. Ето така. Към крафтинга. Добре. Правим ето така. Още малко пръчки, колкото да имаме. И ще си направим една кирка. Даже не една, а две. Може и 3, защото ще си покупаем доста камък. Така че тук ще се досетих, че дърта ни е опасен, защото може всеки един момент да позеленее,
И така видеото да приключи. Така, ще взема брадвата ето така. И за сега това, тук мога да си направя разни работи. Добре. Сега. О, добре. Направо камък. Добре. Stone Age. Отключен. Трябва доста камък да посъберем. Направо ще се върна, когато съм сам. Ще съм ме накопали. Доста съм накопал. Насам, докато копах. Кол. Добре. То доста горе-долу. Зараз съм по-сигурен. Ще направя ето така. Обаче, мисля първо да си направя един крафтинг тейбъл. Само трябва... Ще си направя един стълби. Така. Ето така. Добре, сега ще си направим една каменна кирка и ще покопаем малко кол, за да може да си направим торчове. Така, къде беше? Само. Оп. Ето тук. Айде. Еха, доста кол има. Ще си покопаем, за да имаме доста. След малко ще си направя и печка и ще убия малко животни за храна. Добре, но тук беше кола. Този. Ето така. Опа. Добре. Докато пах тук видях ето. Още кол. Но то е манинко. И само това, да. Добре, ще си направим сега една печка. Даже 3. И ще ги поставим ето тук. И ще се върна след като покопая още манинко. Господа, покопахме доста много. Ето даже виждате, че имам 3 стака и 40 камък. Доста съм копал. Ето е това там надолу. Направих си и малко торчове. И сега, докато копах, намерих пещера, която сега ще изследваме. Така. Направя съм си път тук. Така. Кол. Копъра няма да го събирам сега. За сега той не е важен. Надявам се да има айрон, защото ще ми трябва доста,
за да се направя Full Armor. И ако трябва, ще трябва да ходим в Недъра и там да търсим диаманти. Така. А тук няма нищо. Айрон. Супер. Точно ми трябваше. Колко имам? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 айрон. Добре. О, не. Крипър. Така. Аз съм мастър в убиването на крипър. От към моето момче. Оп. Там даже още айрон зад него. И едно така. Айде. Лека. Добре. Има айрон тук. Нека обаче направим ето така. Има 4 айрон. Супер. Ще сложа айрона ето тук, за да гледам колко имам. Добре, събираме още кол. Така, доста кол, майко. Събира съм повече кол преди, когато съм играл Майнкрафт. Доста повече от това. Помислих си, че мишката ми умре. Добре. Така. Тук има още кол. Супер. Пети левел сме. О, майко, тези страшни звуци, които са добавили създателите на играта. Просто едно някакво малко дете на 5 години да седне през вечерта да играе Майнкрафт, да влезне в пещера и да се чуят ето тези звуци. Просто ужас. Тук колко събрах? Вече имам 48 кол. Леле. Мега много. О, още айрон. Извинете. Тук имаме колко? 8 айрон. Да, 8. Та пещера е мина за айрон. 2. Добре. Добре, как минавам точно там, където има айрон? Не мога да разбера. Там чувам зомбита някъде. Ще ги намерим и ще ги пребием. Добре. Вече имаме 24 за Full Armor. Не. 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 Какво стана? Не. Умряхме. Не. И не щеше да ми чупи. Стига. Добре хора, до тук ще е този епизод. Ще можем ли за този епизод, понеже съм нов в YouTube, да съберем 100 лайка? Нека проверим. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате, за да може да има в бъдеще още такива видеа. И
Довиждане!